губим пътя, да търсиме пътя, който си ти. Научи ни, когато се отдалечаваме, да се приближаваме. Моля те днес, дай ни дух на простителност. Да учи ни да прощаваме, както и ти си простил на нас. Дай ни дух на смирение. Както и ти си се смирил и остави царството си и дойде да служиш на нас. Така и научи и ние да служим един други. Моля те, Тата, дай ни да любов. Както ти ни възлюби, така и ние да любим. Защото знаем, че любовта ще ни познаеш. Не по хубавите дрехи, не по прекрасното пеене и чудесните проповеди, а по любовта ще ни познаеш. Така че нека тази божествена любов да цари в сърцата ни. Моля те, Царю, учи ни там, където не знаем. Моля те, там, дай ни сила там, където няма. И те най-вече те моля, ръката ти да бъде наистина винаги протегната за този, който е памет, за да може да си измени. Идвайки тук на това място, ние не идваме по задължение. Ние не идваме, защото трябва. Ние идваме, защото искаме. Искаме да пием от теб. Искаме да ни говориш. Искаме да ни оформиш. Искаме да ни направиш да бъдем угодни за всяко добро дело. Искаме да бъдем твои деца. Искаме не просто да бъдем християни на име, да бъдем християни в живот. Не е писал, че по плодовете ще ни познаеш. Така че, Татко, моля те днес, нека да започнем с плодовете на Святия Дух в нас. Моля се тази вечер да отключваш Давид. Моля да тази вечер да има наистина отворено небе над нас. Моля да тази вечер да благославяш, че да бъдем за благословени. Аз казвам, че ние не сме опашки, ние сме глави. Ние няма да вземе назад, ние ще даваме. Ние няма да ходим болни, ние ще изцеляваме, защото имаме Тебе! А Ти си повече от достатъчно. Да бъде вечна слава. На Тебе и само на Тебе. Издигаме сега църквата ни в едно. И те моля да бъде Твоята воля. Да бъде Твоята воля. Кире Масая, Рева Шоре, Рева Се. Айде, църква. Раба Шоре, Рева Кире Масая, Рева Се. Вдигни го съси. Кире Масая. Хубава ши, Кире Се. Сирева Кире Се. Учезре се интересанта. Кире Масоре, Рева Се. Влез на дълбокото. Потопи си в дълбокото. Не просто тази неделя да бъде обикновеното умиване в Господа. Нека да бъде плуване в Господа. Кирибасая, шуребе се. Айде, църква, Кирибасая, шуребе се. Кирибасоре, шуребе се. Кирибасая, ураба, кирибе се. С нас и ние да общуваме с Теб. Искаме да чуваш нас, но ние и да чуваме Теб. Искаме да работиш за нас, но искаме и ние да работим за Теб. Да бъде вечна слава, Царю, на Теб и само на Теб. Нека да издигнем ръце към нашите спасители, нека всички очи да бъдат затворени. Нека всички очи да бъдат затворени. Чувствам ръка, чувствам допира на моя баща. Чувам гласа, аз чувам шепота на моя баща.
Shine.
To za mene
само те. Издигам те, само те. Издигам те, само те. Издигам те, само те. За любовта ти, която показва всеки ден към мен. За милостта ти, която оказва всеки ден към мен. За милостта ти, която показва всеки ден към мен. За милостта ти, за любовта ти всеки ден. Благодаря ти, благодаря ти, благодаря ти, благодаря ти, благодаря ти, благодаря ти, Исус, благодаря ти, благодаря ти. Издигам те, само те. Издигам те, само те. Издигам те, само те. Издигам те, само те. За любовта ти, която показва всеки ден към мен. За милостта ти, която показва всеки ден към мен. За милостта ти, която показва всеки ден към мен. За милостта ти, за любовта ти всеки ден. Благодаря ти, благодаря ти, благодаря ти, благодаря ти, благодаря ти, благодаря ти, за любовта ти, която показваш всеки ден към мен. За милостта ти, която показваш всеки ден към мен. За милостта ти, която показваш всеки ден към мен. За милостта ти, за любовта ти всеки ден. Може ли всеки един от вас да се затвори очите? Да благодари на Господ за това, което се случва в живота му. И да чака Господ, защото Господ е близо. При ония, които вярват, с каквото и да се сблъскал, вярвай, че Господ е силният, който е в теб. Помолете се за най-трудния ви момент, за най-трудния ви период, за най-голямата си болка. Дори ако има някаква болест, сложете ръка, защото Господ ви чува. Нека всичко нечисто да бъде премахнато в името на Исус Христос. Време да се надигнеш, време да се усмихнеш. Силния е с теб, силния е с тебе. Време да се надигнеш, време да се усмихнеш.
ще имам аз. Създал си ме да те хваля, създал си ме да те обичам, създал си ме да ти отдавам слава. Създал си ме да те хваля, създал си ме да те обичам, създал си ме да ти отдавам слава. Свобода!
Ге владичалка.
sabore che quema. Te esperé angarte, te vas a pasar y acá te mande. Les que te pena que dejaste, te quedas Eva, oh Eva, para santo Deus e te quedas Eva, oh Eva, para santo Deus e sabor que pega. Te esperé andarte, te vas de pasar y acá te pande. Les que te pena que dejaste, te penas de más, oh Eva, para os santos santo Deus e te penas de más, oh Eva, para os santos santo Deus e para o santo Deus e Добре, сестра Таня ще ни пее една последна песен за сега, просто ще видим как е Господ. Така че нека да се отворим очите и да чуем. te
занимаваше с арфа, ние те хваляме с гласовете и ти благодарим за тази вечер, че си на това място. Благодарим ти, че ти верно оставаш, въпреки ние неверни да сме. И наистина там, където са двама и три на твоето име, ти си там. И аз ти благодаря, че си тук на това място. Сега те моля да ни говориш чрез твоето слово. Нека словото ти наистина да ни изгражда, нека словото ти наистина да ни направи угодни за всяко дело в тебе. Нека словото ти да ни променя, нека словото ти да ни разобличава, наставлява и поправлява. Аз вярвам, че словото ти е като дъждът и снегът, както го описва Библията, който слиза и не се връща празно. Така че аз казвам, че сърцата ни са добра почва и словото ще е стократен по-против. В името на Исус, нека кажем, който седнете, нека Бог да благослови. Обърни се на кажи човек да те Бог те обича. Много неща ще се променят в живота. Отношението на мъж и съпруга ще се промени. Отношението на родителите към децата и децата към родителите ще се промени. Едно единствено нещо, което няма да се промени, това е Божията любов в теб. И ако вярваш, че Бог те обича, отдай му цялата слава. Може ли църквата да благодарим на сестра Таня, на брат Гойко и на брат Алекс, че ни послужиха? Нека Бог да ги благославя, където да отидат да издигат винаги Исус Христос. Аз знам, че на тази земя Бог дава дарби и когато дава дарби на хората, Той ги дава винаги за себе си. Понякога врагът се опитва да ни отдалечи от Бог, нали, използваме дарбите за света. Това са като притчата с талантите. Но аз вярвам, че един ден Бог ще ни въведе всички при себе си. Защото Библията казва, че всяко коляно ще се поклони на Исус и всеки език ще изповядва, че Исус Христос е в името на Исус и дай му цялата слава. Добре, имаме гости тази вечер и ще направим така. Първо ще дойде пастор Асен, който ще ви поздрави, след това ще проповядва пастор Орхан. А след 2 седмици нещата ще се променят, може би. Пастор Орхан да ви поздрави, а пастор Асен да проповядва. Защото искам да ви кажа, че нищо пастор Тоши, нито пастор Орхан или някой има значение. Значението е Исус Христос на това място. Така че ви ще проповядват, други ще пеят, трети ще слушат, но важното е да се гради Исус Христос. И не един Исус Христос, който е ръка. Рапснатия Исус Христос, който умря и на третия ден възкръсна, защото нито гроб, нито нищо не може да го задържи. И аз казвам, че така както е възкръснал там, на път е да възкръсне и в живота ти. На път е да възкръсне в сърцето ти. Исус възкресе. Пастор Асен, заповядай. Нека го приветствам. Вече трети път ми е идването. Да, казах ви, ще ви докарам пастор Орхан е тук. Добре, Бог да ви благослови, казвам се пастор Асен. Може ли да дойде жена ми до мен? Спомняте ли си колко от вас бяхте си спомняли? Аз не забравям, нали ти беше тук? Помня си, като казах. Ще докарам, ще ви дам жена си и за кратко време ще каже това свидетелство, когато тя се съмняваше за възкресението. Пред 20 години. Нали си спомняте? Помниш ли? Ти ми ли? И турски знам, слава на Бога. Аз само да кажа накратко, миналия път, като бях тук, обясних за жена ми. Преди 20 години тя казваше, как ще дойде Господ да ни грабни, как ще дойде Господ да ни грабни. И тя един ден сама отива да се подписва. Тогава имаше бюро по труда. Имахме, както тук, джоб център и ние имахме социални грижи, джоб център. Нали, в България. И нека тя да ви каже какво се случи с нея. За 2 минути няма от нея много време. Първо благодаря на моя жив Бог, че сме между вас. Бог да ви благослови. И наистина отивахме на църква и винаги моя съпруг казваше, ще учим ми вярвай, че Бог е добър, ще учим на небе. Аз вярвах в Бога, но като фурна диска лопата. То вярвах, че не вярвах, как ще дойде сега Бог да ни граби, да не вземе. И отивам работна седна, прибирам се, така един широк тетовар и се вървя. И Бог ме дига толкова високо, колкото един стълб. И не казвам, Боже, видях как ти ще дойде да грабниш невястата. Вие сте невяста на Бога. И наистина Бог ми показа как ще дойде да не вземи. Гледам тялото си долу.
духът ми горе, колкото един висок стълб. И се прибирам вкъщи цялата перя. И Асен казва, какво става с теб? Към Асене ще кажа истината. Отивах с тебе на църква, но се съмнях, моя Бог, как ще дойде да не вземе. И наистина Бог ми потвърди, дигна ми колкото един висок стълб и видях тялото си, духът си горе, тялото ми долу. Довери се, вярвам на моя Бог, как ще дойде вече да грабни невястата. И благодаря на моя Бог за неговите чудеса. Наистина, когато ние идваме пред Бога с очаквани, Бог е готов това, което искаш от Него, Той да ти даде. Но иска на сърцата ни да сме искрени към Бога. И каквото искаш, Бог ще даде, ще благослови. Благодаря ви, Бог да ви благослови. Знаете ли, обаче тя забравя нещо, което каза. Тя каза, Господи, върни ме заради децата ми. Децата ми бяха манички, 3 деца, и Бог я върна заради децата. Ай, бутни сега някой до рамото, така до реброто, кажи, нещо добро ще ми се случи тази вечер. Нещо благословено ще ми се случи. Ай, кажи, нещо добро ще ми се случи тази вечер. Бог ще ме благослови тази вечер. Моя живот няма да бъде същия. Моя брак няма да бъде същия. Гори, бе, църква, гори. Аз няма да съм същия. Аз и моя дом ще служим на Господа. Халелуя! Обичаме, другия път ще дойде да се служи. И пастор служи. Бъди благословен. Или как да ви кажа, понякога наистина се възхищавам повече и повече на Исус Христос и на Бог. Понякога разбирам, че има чувство за хумор, нали? Точно това показва на човека, в което не вярва. Тома не вярваше и когато дойде не го прегърна, му каза, айде сега, пръкни тук, пипни тук. И аз знам, че тя е откровена, за да си каже свидетелството, но всеки един от нас е преминал през това нещо. Там, където си бил невярващ, Исус се е явявал, живота ти си станал вярващ. И ако си един от тия, отдай му слава. Добре, приготви сърцето си, защото днес Бог ще ти говори. Не знам какво ще говори, но знам, че ще ти говори на теб. Много пъти като слушатели обичаме да си харесваме проповедите и да казваме, това е за мен, обаче когато има за служба или нещо, това е за ония там от другата страна. Не. Бог говори персонално на теб тази вечер. Така че отвори сърцето си и приема. Който има уши, нека да слуша, духа ще говори. Пастор, заповядай. Халелуя. Знаеш така, Асене, ти дойде тук. Казах, да. Браво. Нали направих връзка, слава на Бога. Искам първо да се освобождавам от някакви неща. В книгата се спомня един път само за Ябес. Пророк Ябес. Да? Да, молитва на Ябес. И Бог му каза, разширявай пределите си. Бог това вече ти говори на тебе, разширявай пределите си. Не ги затеня, не ги ограничава нещата. Бог ти дава да разширяваш. Бъди благословен. Халелуя. Добре. Тази вечера ще проповядвам пак при вас. Не знам пак кога ще дойдем. Но близко сме. Аз съм Полкиня. Тук как беше? На Онкише. 30 км ли имаме? На 30? Добре, как? Аз съм по-добре знае, защото 3 пъти е дошъл. Иначе аз съм тук. Добре, сега искам тази вечер. Преди малко гледам тази това черчеве се каза на български, нали? Не е черчеве. Какво е? Рамка! На турски е черчеве, точно така. И искам чисто просто да се представите тази вечер в една картина самите вас. И пастора преди малко ми каза, има време. И аз ще използвам времето. И искам всеки да си направи тест. Разбирате думата тест, нали? Тест. Преглед. Контрол.
в себе си, в какво ниво се намирал като християнин и къде се намира. Не съм ли дошъл да проповядвам за любов. Дойдох чисто просто да разберете къде се намирате. За това ще проповядвам. Сега има ли духовни хора тук? Родени хора? Алелуя! И само гледат само. Родени хора? Алелуя! Сега, много често почти многи църкви, бъркам гръцкия, в много църкви има бавда християни. За това ще го проповядвам. Защото сестрата каза, аз 30 годишен пастор, нито един път не съм казал, че Исус идва. Защото не искам да бъда лъжец. И сестрата преди малко каза нещо, че Господ идва. Миналата седмица аз точно това пророкувах. Аз се не познава по-добре. Някой от църквата даже чуха да бяха в около. Бог идва. Дали сме готови? Дали сме готови? Или само идваме като традиция в църква да се молим, да искам хубави коли, да искаме хубави къщи, хубава снаха, злата да искаме, богатство да искаме. Знаете ли, всичко ще остане тук тази година. Всичко ще остане тук. Знаете ли на Лот, какво каза Бог? Бягай, Лот, да се спасява живота. Аз днеска ти казвам, спаси душата си. Не е тялото, душата. Защото душата е по-ценна от тялото. Вижте. И знаете за Адам, нали? Адам, което Бог създаде с собствените си ръце. И как от Адам почна? Той да направи сега. Не, това не е от началото, защото трябва да разбере. Тя от начало да разбереш, края пак хич няма да може да го разбереш. И Адам беше създаден чак. Бог Отец каза, елате, всички заедно. Даже Исус беше между тях. Да, защото Словото бе Бог, Словото бе Бог, Бог беше Словото, каза Библията. Йоанна. И когато създаваше Адам, Бог Отец каза, елате всички да създадем човека по нашия образ. Го създаде, забележете, създаде. Не го роди, създаде. Знаете ли, че ще го кажа, искам да разтоварвам нещата тази вечер. Трябва да разберете нещата. Създаденият човек, Адам и Ева, нямаха пъпове тук. Защото бяха създадени. Не бяха родени. Те без пъпове бяха. Защото Бог ги създаде. И създаде човека, нали, човека стана животворящ дух, дъхна му, така нататък. Но падна в съгрешение, нали? Чак естеството на Адам, за да обвинява Бог. Жената ти, която ми даде. Ние много пъти в църквите гледаме все нещо, някакво плюс, как се казва на минус, да? И да обвиняваме и да намерим забележки на някой. Хвалителя сега, той не можа да ми направи моя песен. Или, не съм докоснал тази вечер, с такъв характер си дошъл. Ти не си отварял сърцето. А Исус каза, аз чукам. Който отваря, ще вечерам с него. И Адамовото естество винаги противен
към духа. Защото казва Библията, нали, плътта е протива към духа и духа е протива към плътта. Казвам ви, ако нещо ти грезе вътре в теб и говориш против църквата, против ближния си Яков, не искам там да влеза, ще се запаряте. Казва, обичам Бога. Колко човек има тук на това място, че обича Бога? Що мрази с брат си? Що мрази с брат си? Значи не обичаш. Те ако обичаш Бога, няма да мразиш брат си. Вижте, самото естество на Адам, това е го има. Той е обвинител. Винаги го обвинява. Иска да обвинява. Той с това се храни. Защото е грешен. Защото грехът царува в него. Но, благодарение на Бог, Исус Христос има разбавление от този път. От цялото на Адамовото естество. Да се махне. Вижте, после ще ви говоря за малко за ново създание, новия човек. Там отивам. Според вас, какво е новото създание, новия човек? Какво е? Кажи по-силно с водното кръщение. Добре, брат ми, водното кръщение. Обаче излиза със същия характер. Пиеш, пушиш, пусуваш. Значи не е водното кръщение. Да, символично. Хората го имат водното кръщение само като символично, но тя е свръхестествена. После ще го кажа. Там стария Адам умира, възкръсва новия Адам. Добре, да новия Адам. Какво е? Това по образа на Христос казвам. Защото ние сме родени вече в Христос. Не сме създадени от Христос, а родени от Христос. Не, защо? Защото сме родени чрез Святия Дух. И Библията казва, нали, ако по духа живеете и по духа ходете. И днеска такава вяра имаме, чак на седмицата 2 пъти постим. Добре е да се ослабнем малко, да бъдем физически добре. Но само до там. Вижте, Адамовото естество е грешен, той е противен казак на духа. Новото естество вече той е свръхестествен. Защо? Защото в него няма царува, няма завиждане. А плодът на духа е радост, мир, дълготърпение, кротост, благост. Против такива неща няма закон. Закона умира. Вижте, закона вика, дето родител до Христос. Като се родих от Христос, аз вече не мога да изпълнявам законите. Как? Христос да ме изпълни. И аз съм вече новото естество. Аз живея по новия начин. Имаше един песен, аз много го обичам. Един башема, деса е. Бостън да го правиш преди много години. Един башема, някой... Аз много я слушах тази песен. Да, виж как те зная. Един башена. Пеем песента, няма един башена. Много обичам турската музика, наистина. Един башена няма. Един башена, само там, като някой дъвчи, само песента. А няма силата. Що? Защото ходим от пътта, не е по духа. Днеска, брат ми там, казах нещо за Петър. Нали? Той каза да влезем с ладията по-навътре. Закарайте по-надълбоко. И Петър каза, трудих се цял вечер, цял нощ се трудих, не можах да фана. Но по твоята дума. Вижте, новият човек плаща думата на Христос, не на дявола. Или на брат си. Брат ми така каза. Брат ми това направи. Брат ми сбърка като пробавява. Новият човек само се наслаждава.
Само думата Христос да чуе, той се изпълнява. И заради днесен ден не можем да влезем в дълбокото, където може да плуваме. Дълбокото казах страшно мисля. Става вълни, неща, но отиште, Святия Дух. Стойте! Стойте горницата там, горницата! Ще получите сила. Кардашъм, не ми трябва, ако се оплътта, че Бог ти говори, или видение виждаш, или Бог изцелява чрез тебе. Айде, минавай, добавай. Айде! Не може святото място да живее в греха, Кардашъм. Не може! Ако Бог говори на тебе, ти ще се промениш. Няма да си същия. Аз влезнах в църквата, чувствах присъствието. Алелуя! Но който Адамово естество не си го бил. Ще ви кажа. Исках много неща да ви кажа. Нали смисъл? Не искам грешно да ме разберете. Моисей, когато отиде при фараона, каза така: фараон, пусти народа ми, за да служа на моя Бог. И фараон каза: идете, там, обаче аз да видя къде отивате. Някой път дявола казва: добре, едина църква, проблем няма, но пред моите очи. Какво общо имат дяволските деца с... Нищо общо. Вижте. Добре. Става много тихо църквата. Добре. Айде да попляскам на Бога тогава, да се обрижим. Вижте, колко човека разбира, че греха е много сладък. Толкова сладък, че не може да се отречем от него. А някой да ми каже, не е сладък. Молем се. Аз съм човек. Аз съм, че греха е сладък, понеже допреди една седмица не разбира Господ. Беше сладък греха. Да. Но Господ е по-велик. Ще ви кажа защо. Защото преди 2 месеца си развалих семейството. Господ сега го събра. Събра го Господ преди 3 дена. В принцип съм православен християнин. Хода на църква, паля си свещ. До там са. До там, да. Един път в годината. Но тук 2-3 дена подред в Мартинген има една малка църква. Да. Хареса ми много вътре и ходих и се молих на Господ. От една седмица вечерно време. Като си лягам се моля на Господ. Амен. Амин. И в момента, без да се оговарям с жена ми, не си говорихме. Сърдити дементи. Сърдити. Като мъже да има глупата се сърдити. Що остави моята жена ми? Аз няма да я взема. Обаче без тях пък много да тишам. С тия приятели тук просто ме вземаха днеска. Трябваше да отидем на Фолтинген. Трябваше да отидем на Фолтинген, при тебе. Но Господ ме докара тук. Да, нищо. Църквата е едно. Христос е докара и жена ми. Браво. И сега се оставам на Господ в ръцете, ако каже да се събера семейството. Жена ли си? Вече е събран. Вече е събран. Вече е събран. Аз не съм случайно на това място. Нито пък ти.
Не, знаеш, много добре знаеш, но не искаш да повярваш, защото ти е страх. Страх те е. Виж, пророкувам, страх те е. Освободи. Освободи страха не от Бога, от дявола е. От Адам. Адам страхува. Когато Бог му каза, Адаме, къде си? Той каза, уй, къде си, Боже, къде си? Той се скри. Какво правиш? Ами, срам ме да излиза пред тебе, защото съм гол. Що? Да не си се грешил? Не си чувствай се грешил. Но чувствай, че Исус те прости. Алелуя! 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 Вижте, по някакъв начин няколко пъти стават такива работи в семейството. Знаете ли за какво? Защото отваряте врати на дявола. Гордостта. Гордостта пречи много. Гордостта е егото също. Егото, комотите, характерът, диетите. Аз научих така да живея, тя ще ми се покори. Или пък мъжа казва, аз съм мъжа, пък да на масата, жената трябва да го слуша. Не, аз я слушам. Всяка седмица, събота и неделя, аз готвя. И много добре то готвя даже. Децата, снахите, идват, внуците и казват, дядо, какво си приготвя? Викам, ще им вечер вашия ден. Да? Що? Защото казвам на нея, ти цяла седмица се мъчиш на мен, поне събота неделя се почива. Много се обичаме жените. Или пък жените обичат мъжете си. Чак да купуват риски, такива маркови риски. Да, не искам тема за семейство с тези. Сега, говорихме за Адам, че докато не умре Адам, при нас не може да живее новото създание. Защото много християни от църквите мислят, че имат ново рождение. Как? Символично, нали, в такова повълното крещение. Добре, но само до там символично. Не е свръхестествено. Що? Излиза от водата, пак същия характер, продължава пак същите табиети. Това какво е новорождението от него? Няма рождение. Няма. Римляни. 6. Това е първа глава, 6 от едно надолу, почти малко. Тогава какво да речем ли, нека остане в греха, за да се умножи благодата? Да не бъде. Ние, които сме умрели към греха, как ще живеем вече с него? Или не знаете ли, че ние всички кръстихме се, кръщението на участваме в Исус Христос, кръстихме да участваме в смъртта. За това, чрез кръщението ние се погребехме с Него да участваме в смъртта. Тъй, защото както Христос бъде възкресен от мъртвите чрез славата на Отца, така и ние да ходим и ние да ходим в нов живот. Значи, твоя стария човек е умрял, ти вече имаш нов живот. Казваш им, ребрата ми болят. Казваш им, това ме боли. Да, плътта боли винаги, той е противен. Та ако сповядваш винаги болки, той ще направи гнездота. Аз като ми боли нещо, даже не мисля. Суидата, много, стави да ти видят хората на земя. Тя ми е жена пастора. Той да ни чиста ме храниш да ста шкембе. И вижте,
И така и ние да ходим в нов живот. Фактически в новия живот има нов характер, нова култура, ново мислене, нови неща. Не е старо мислене, не е стар характер. Християнин живее със стар характер. И казва, халелуя, аз съм християнин. Чак фаща нещата, или пък много се научил 2-3 стихове. Ами Библията така каза, брат, сега виж тук. Добре, Библията каза, Юда се обеси. Това не е от Бога. Брат, каза. Това не е от Бога. Затова чрез кръщението ние се погребяхме с Него. Да участваме в смъртта, тъй, защото както Христос бъде възкресен от мъртвите чрез славата на Отца, така и ние да ходим в нови. Защото ако сме съединени с Него чрез смъртта, подобно на Него ще се съединим и чрез възкресението, подобно на Неговата. Като знам това, че нашето старо естество бе разпънато. Кой се съгласява? Разпънато на кръста. Адам е умрял там на кръста. Защото в конференцията това малко ще го обясня. Дали после ще говоря това. Адам беше разпънат на кръста. Защо? Защото Адам не може да има достъп до Бога. Защото е грешен. За да има достъп до Бога, трябваше жертва. Той го направи Исус на кръста. Като унищожи враждата, вика, Адам с делата си уби го на кръста. И там създаде човека новото създание. Zato и ние сме новородени чрез Христос. Имаме достъп до светилището. Имаме достъп. Отиваш директно. Как? Боже, благодаря ти за днешния ден. Благодаря ти за днешното служение. А иначе годината един път свещениците ще влизат през святото място, ще цапат малко кръв мъртън, ще се молят за хората, които са много богати. За бедните не се молят свещениците. За царете, за неща, кои хора, дето са важните хора, за тях Бог да ги прости. И заради Бог погледна благосклонно, казва, аз дойдох, Духът на Господа е върху мен. Аз дойдох, какво казва? Хай, помагайте ми. На бедните! На бедните! Той дойде да имаме достъп, ние бедните, а не богатите. Извинявайте, в Германия няма бедни, всички сме богати. Бедни някога бяхме, когато не разбирахме Евангелието с Асен. Истина. Но той може да е казал пак, аз ще го кажа, един ден отиваме у нас от конференция от Варна, се връщаме или Добрич беше. Да. Връщаме се и у нас, даже от пътя направи Бог чудо. Спря колата, няма бензин, полагаме ръце, запалваме колата и тръгваме. Истина. И това го видяхме. И отиваме всякошия ден, взехме от пазара цаца риба. Цаца риба, защото хладинка е празен. И Асен пак не еде риба. Човека се смирява, почва да еде риба. Няма капризи. Новото рождение няма капризи. Старият човек има капризи. Помните, някога, дали вашите фризери бяха пълни или не, но сега като отваряш фризера, пада яденето. Защото живееш в изобилието на Бог. И ние отваряхме хладилника тогава
Нямаше нищо. Викам на сега ако ще идат гостите, ами ще взем цаца. Пак не се сетих, че Асен недели има. Но човека яде. Защо говорите тези неща? Защото вижте, в Адам има капризи, а в новия човек няма капризи. Сестра ми Таня, оттатък служихме, дойдохме тук да служим. Тя без да каже изморен съм, почна да служи, 1 час служи. 5 песни. За вас, за нас всички. Нали, да се спомням си. Да, защото тя знае, че на кого пее, на кого служи. Много християни днеска идват на църква, но не знаят на кого служат. Тома, не Тома не чу как беше, му каза, ако къде учиш, пътя знайте. Пътя знайте, но той му каза, не знаем ли пътя къде отиваш ти? Да, аз съм пътя истината и живота. Филип ли беше? Вижте, младежите знаете, значи учат се урока. Филип. Да, Филип. Покажи пътя ми. Каза, аз съм пътя. И ти ако знаеш в кой път се намираш, ще благодариш на Бога. Твоя път е спасителен път. Не е побудителен път. Да се побудваш. Той е само прав. Няма завой, няма трябва неща, които навигации, глупости, да те води през Балкани, през войни. Защото твоята навигация, знаете кое е? Кой казва Святия? Да, браво. Святия Дух. Той е навигацията на живота ти. Той ти води на правилното място. Защото в навигацията се ударил адреса Исус. Знаете ли, един брат беше дошъл скоро в Бурбак, беше. Бурбак. Ти не беше майка. От София бяха свидетелствуваха за дъщеря си, че беше оперирана там. Да, Пепито. И човека казва, нали, ами, моята фамилия, като Марка са. Фамилията му била като Марка. Добре, викам, всеки един човек си има фамилия Марка. Например, моята Марка се каза Калосавия. Например, точно твоята фамилия как се казва? Не, иначе някой нямаш ли? Мамините. Виж, Марка Мамините. Марка Мамините. Знаете ли марката, която е тук в църквата? Най-голямата марка. Всички останали марки са фалшиви. Не знам какви марки. Аз не ги знам, без марки са. Марката е Христос. Нашата марка е Христос. Защото хората като те видят, ти християни ли си? Веднага познават марката. Защото Моисей се помоли така. Боже, ти ми казваш, води този народ, но покажи кого ще спрати с мен. Защото тази нация е твои хора. Твой народ. Добре, как ще се опознаят сега от другите народи, как ще се отличат? Нали, чрез твоето докождане. Това е. Искам да обяснявам днес. Защото Бог като идва в твоя живот,
ти се отличаваш от другите народи. И хората виждат образа на Бог. Заради това, където да изиш новородения човек да не го потознава, ти си новороден. Да, ти си вярваш. Да, защото говоренето е различно, мисленето е различно, не се сърдиш, не правиш турти и казваш веднага, бъди благословен. И той разбира, че си християнин. Заради старото естество на човека трябва да се унищожи. За да влезеш, и ще последно свършвам. Исус каза, кръв и път няма да наследят Божието царство. От тук нататък, както искаш, ходи, какъвто искаш. Аз съм свободен вече. Път и кръв няма да следят Небесно царство. Израелтяните бяха 3 милиона, когато влезнаха от Египет. Но колко влезнаха в обещаната земя? Колко? Според вас колко? 2. Не се страни. 1,5 милиона влезнаха, обаче всички новородени. Старите хора, които излезнаха от Египет, всички забляха в пустината. Които се родиха в пустината, те влезнаха в тази земя, където е обещана. И Бог казва на нас, трябва да се новороди, за да влезем в Царството Небесно. Защото няма да влезе кръв и плът в Небесното Царство. Помнете ли ходи? Дойде вечерта и каза, учителю, какво трябва да направи, за да не следе Божието царство? И той каза, трябва да се родиш. А как стар човек аз ще се родя отново? Ако не се родиш от вода и дух, няма да можеш да навлезеш в Небесното царство. И там обяснява по-напълно, родението от плът, родението от дух и дух. Заради водете се от духа. Благославям всеки един човек на това място. И да не е празно вашия труд. Да не е празно вашите молби към Бога. Защото има няколко вида християни, искам да предполагам много. Нали? Има християни, неделни християни, има лятни християни, има зимни християни. Има християни, които само за материалното. Боже, дай на сина ми, дай на сина ми, дай на сина ми. Сина на сината, последно спирам. Една жена отишла в болницата. Внимавайте, какво просите и какво искате. Видя болницата и казал, голяма болница. Най-голямата болница в Германия къде е? Аз не знам. От Франкфурт, Штутгарт, как? Сигурно Берлин. Берлин е, защото е град, голямата столица. Берлин. Най-голямата болница. Влезал жената, огледал се, казал, Боже, докарай сина ми на това място. И на слизане, женичката гледа от носилката, прикарват сина му. Като строфира, не знам нещо станало с сина му, влиза вътре в болницата. Пак сина му учил за лекар. Разбирате ли? За лекар. Много пъти ние не знаем какво искаме от Бога. Ако беше казал тази жена, Боже, докарай ми сина ми като лекар на това място, ще да го направи Бог. Но дявола чу молитвата му, като каза, Боже, докарай сина ми тук на това място. Ще докара, той дошли на път с колата, умря, айде тук. Какъв е проблем? Заради внимавайте на празно 12 моите. По-добре да се молите за семействата си, за да бъдат спасени. Няколко пъти искате много хубави. Аз искам на сина му, да. Точно, той си намесил още малко. И аз ги преживявам тези неща. Например, сина ми искам сега голяма кола да взема. Но ако реши Бог, ако не го позволява Бог, аз няма да му купа. Защото
Бог знае за живота му. Защото аз се моля за живота му. Боже, пази сина ми, пази живота ми. И ако му искам, Боже, дай голяма кола за сина ми. И Бог, ако ми каже, след 3 дена ще катастрофира, ще взема ли кола? Не. Заради той бъдете ви Господи. Съблечете този стария човек, като Ева, стария Адам. Облечете се в новия, който тлее за Христос. Всичко, каквото искате, ще ви се прибави. Бъдете благословени. Благодаря ви за вниманието. Знам и ти се сдори. Боже. Хайде. Добре, може още да му благодарим. Благодарим. Някога ние християните наистина разбираме какво означава думата на благодарение. И понеже Адама ни е много далеч и няма как да сравня Адама с нас, имаше един човек в Ерихон, който не беше просто бирник, той беше началник на бирниците. И там е може би най-голямото му рождение в Новия Завет. Бирникът какво беше? Бори пари, против братята си заради пари. Знаете как е в Германия, нали? Против братята за пари и всичко, което е против е само и само заради пари. Обаче един ден чу, че Исус Христос ще да мине от един път. А той не можа да разбере, че Исус точно заради него мина този път. Искам да ти кажа, че Исус днес ще мине точно там, където си, за да може да има среща с тебе. За да бъдеш новороден, да не бъдеш просто един неденен християнин. Понеже имало голяма навалица, нямало как да се докосне до него, нямало как да види. Може да си каже, има много хора, ще си отида. В църквата жега е. Не пет как трябва, ще си отида друг път, ще дойда. Не. Той се потруди и се качи на едно дърво. Благодаря на Бог, че вътре в църквата нямаме дървета, защото ще сме там като маймуни, ама... Но вместо да се качиш на дърво, тази вечер можеш да отвориш сърцето си, за да го погледнеш. Исус, поглеждайки го, имаше тълпа хора, представи си толкова хора, не обръща Исус внимание на никой. Върви и стига там до дървото и казва, Захей, слез, ще дойда у дома ти. Исус те призовал по име тази вечер да дойдеш на това място. Казва, той познава своите се по име, а неговите познават гласът му. Чул си гласа му, че трябва да дойдеш тази вечер на това място. Захей, слез, защото... Кога? Някой си казва, Боже, благослови ме след 15 години. Не, Бог иска днес. Боже, изцели ме, когато отида понеделник при лекаря. Не. Лекаря вече е тук при тебе днес. Някой казва, възстанови семействата ни след 2 месеца да си мине всичко как трябва и... Не. Бог казва... Айде да говорите. Бог казва... Ще получим финанси благословение кога? Ще получим изцеление кога? Ще получим освобождение кога? Ще получим новорождение кога? Прямо цялата слава! Днес! И отива Исус там в тях в дома му, представи си. Не знам дали сте гледали тези новите сериали, които ги дават. Люби ме научи, там гледах до 2-ри сезон стигнах. Матей, къщата е уникална. Тая порта богата, тая порта като тази от Хомбах 4000 и нещо. И представи си, той беше обикновен бирник. А ние говорим за началниците. Говорим за началник на бирниците. Кой знае каква порта има, може би има фотоклетка преди 2000 години. Вратата сама се отваря. Беше богат. И Исус влиза там и не му казва абсолютно нищо. Седи си вътре. Обаче човека разбира нещо. И аз се моля Бог да ни даде тази сила и това разбира днес да го разберем и ние. Седи и си казва, направих толкова пари, любов в дома ми нямаше, мир в домът ми нямаше, изцеление в домът ми нямаше. Ами влезнам този Исус, има мир, има любов, има радост, има разбирателство, има всичко. Искам да ти кажа, че имаш нужда от Исус в живота ти. И човека го разбра, защото Исус не му каза какво да направи. Искам така, че много пъти Исус няма да те накара да направиш нещо. Ти сам ще разбереш какво трябва да направиш заради него. И Библията така да става, гледали сте филма, нали, той е малко нисък, качва се, взима парите. Айде да покажем. Да вземеш пари е едно.
Обаче да дадеш пари е съвсем различно. Да дадеш пари е винаги ела. Да вземеш е винаги. Дори има моменти, ако някой ти дължи 50 евро преди 2 години, още ги помниш. Може ли само да не се почувствам обиден, че само аз се чувствам така? Да вдигна на ръце тези, нали? Преди 2 години може да помниш. Обаче, ако дължиш някой преди 3 години, мале, верно ли му дължа пари? Нали? Когато дължиме... Мустафа, не казвам, че си тия хора, но погледнахте. Когато дължиш, забравяш. Когато има да взимаш, посред нощ мога да звъннеш. И човека казва, защото от стария закон изпълнява закона. Тези вика, когато ограбих, връщам им. Това е от закона, второзакон му пише. Когато ограбиш някой, върни му. Следователно, трябва да спазваш закона, за да стигнеш до благодата. Благодата какво прави? Половината от имота си го давам на кого? На кого? Това е благодата, казва, когато правиш голяма вечеря, викни куци, дъгари, сакати. Защо? Защото когато ги нахраниш, ще могат да ти върнат наградата ти е голяма там горе на небето. И ако искаш голяма да е наградата ти на небето, върши това, което Бог казва. Но какво искам да кажа? Човек, който даде, той е новороден човек. Нека да се изправим всички заедно. Добре, понеже виждам много бирници, но не и началници на бирниците. Понеже виждам искащи богати, но не богати. Нека да му дадем тази вечер това, което имаме най-голямото богатство, това е сърцето ни. Служи ръка на сърцето ти. Сега е време да се изповядаш. Сега е време да оставиш старото и сега е време да преминеш към новото. Нека кажем. Нека Бог да налее ново вино в нови мехове. Нека Бог да налее ново вино в нови мехове. Заставайки пред теб в този час и от земята на Ной Кеше, ние те молим наистина за ново вино. Но разбираме, че ти няма как да налееш ново вино в стари мехове, защото мехове ще се спи. Така че ние казваме и искаме да бъдем нови мехове. Налей вино в нас. Може би много пъти сме идвали на църква, но никога не сме разбирали какво означава да бъдем новородени в Теб. А ние разбираме, че новородение е човек, който има промяна. Така че те моля да ни промениш. Много пъти сме те молили да промениш хората около нас, но тази вечер те молим на първо място промени нас. И вярвам, че когато промениш нас, ще дойде и промяната в хората около нас. Ако започва съживение, ето ме, нека да започне от мен. Ако ще вършиш чудо, ето ме, върши чудо. Но ако ще вършиш и трудни неща, ето ме. Може тази вечер искам всеки един от нас да бъде като онзи Самуил, който каза, Господи, говори слугата ти, слушам. Така че днес каквото и да ни кажеш, ние слушаме, приемаме и искаме да бъдем нови създания в Теб. Може ли дойдохме при Теб, защото разбрахме, че в света има скръб, има омраза, но ние знаем, че Ти победи света и в Теб има мир, любов и правда. Боже, наистина сърца чисти са твори в нас. Вземи тези калвени сърца и постави меки сърца. Сърца, които да бъдат твърди за греха и меки за словото Ти. Дай ни уши, които да бъдат запушени за клюкарството и отворени за благословението. Дай ни език, който да бъде затворен за проклятие и отворен за благословение. Дай ни очи, които да виждат чудесата Ти и да бъдат затворени за греха. Направи ни наистина да бъдем нови създания в Теб. В името на Исус Ти благодаря, че днес наистина си отиваме различни от това място и не вече същите. Винаги напред и никога назад. В името на Исус. Нека кажем, нека да дадем цялата слава на Исус Христос. Благодаря сега, нека Бог да благослови. И Мустафа, помогнете ми с това нещо, може да го махнете тук. Ще направим нещо. След благодаря ти, че си вземаш място. Благодаря ви. Просто цяло ме поглеждате, вече знаете какво да правите. За един ден толкова много Бог ми дава. Не чупете, просто се проместете на местата си. Халелуя.
Днес е един специален ден. Днес е специалният ден не само, че е неделя, защото неделята е специална. Бога всеки ден е специален. Ами и Краси. Краси? Във Фейсбук е Краси Ангелов. Но Орман има съпруга до себе си. И Библията казва, че от двама Бог ги направи да бъдат едно цяло. В зло и в добро Бог ги видял да бъдат едно цяло. Мария? Или Мирен, как искаш да приеме, идвай. Нека да приветстваме. И сега ще бъде малко по-специално. Те са заедно 17 години. Бог даде голяма сила на Роман. И намирай. Защото вас ви разбирам, подкрепяте жените си, Бог да ви благослови. Работете събота и неделя, аз работя от понеделник до петък, събота и неделя си обичам да си лежа. Бъдете благословени. Библията казва, че Бог създаде първо човека, след това и жената. Библията казва, че жената трябва да бъде покорна. Няма повече. В любовта мъжа и жената се подкрепят един други. Го нека кажем. Така че аз нямам нищо против жените, нямам нищо против мъжете. Трябва, когато е време за тях, е време за тях и когато е време за нас, е време за нас. Но 17 години са заедно. И ние сега ги виждаме весели, красиво облечени, виж какво цвете даже имам, Мария. Да? 20. 20 години заедно. О, аз съм 17 години, бе. Те са 20 години, Боже, каква сила! Да, простете ми. Аз за себе си, защото като гледам Роман там и си представих за себе си, защото и аз 17 години съм женен. Но те са 20. Бог да ми дава сила, още 30 да бъдат. И 20 години. И ти сега ги гледаш усмихнени, облечени, но са преминали много. Нали? Както и тях ги виждаме, души са да ни благословят, но са минали време, на които само те си знаят. Дали цаца, дали без цаца, но съм сигурен, че вие не са казвали да бъде славен Исус Христос. Така че обръщам се към вас, ще преминете много в живота си. Казвали да бъде славен Исус Христос. Така че обръщам се към вас, ще преминете много в живота си. Преминали сте и още много ви очакват. Но във всяко едно състояние в живота ви издигайте Исус Христос като цар, Господ и Господар в живота ви. На вас и на вашите синове. Нека да бъдеш като Ной, проповедникът за спасение. Нека да направиш така живота ти, че да се спаси жената ти, снахите ти, зетовете ти и абсолютно всичко в целия ти дом. Изповядвам, че от днес нататък нови благословения в семейство ще има за вас. Виждам отворено небе и наистина до края на тази година Бог ще даде още по-голяма радост за живота ви. В името на Исус. Има неща, които дори не сте си казвали между ви, вие си знаете молитвата, но Бог казва, че чу молитвата ви. Сега как ще направим? Ще изключим телефоните, разбира се, защото сега се взема специално време. Сестра Таня, ще изпееш благословена песен, вярвам в това. А брат Краси ще покани сестра Мария на един танц, те ще танцуват, а ние просто ще се наслаждаваме. Нека още веднъж да ги ръкопляскаме.
Поздрави родителите си. Благодаря за байка ми, за баща ми също. Благодаря за баща ми. Воден Бог. Романе, не е Добре, мемет сигурно няма, 100%. Добре, нека да потем ръце, пастори, заповядай това да се молим за това семейство. Бог да ги благослови и наистина още дълго време да ги вземем. Татко, ние ги издигаме пред Теб и ги благославяме. Властта, която си ни дал, да си ни овластил като Твои синове. Благославям това семейство, да ги пазиш, да ги закриляш. По-дълбоко да Те познаят. Заведи ги, святи Душе, по-дълбоко със себе си. Дай им по-дълбоки откровения. Дай им по-голяма вярност един към друг. Увеличи любовта им. Умножи благодатта им. Направи ги верни един към друг. Верни към Теб, Отче. И верни към служението си. И верни към служителя си. Тато, благодаря за това млади хора. Сега ги благославям. Пази ги от този свят. Пази ги, Господи. Нека Твоята кръв да ги защити. Нека Твоите ангели да дойдат. Да ги пазят. Дай му мъдрост на този мъж. Дай му сърце да Те обича, да Те търси. Дай му апетит към Твоето Слово, защото Твоето Слово може само да ги изгради. Благодаря Ти, Господи. Благодаря Ти, Татко. Благодаря Ти. Твоето Слово казва да я благославяме. И ние благославяме. Благославяме. Защото Словото казва, мъдрата жена изгражда дома си. Благодаря Ти за мъдрия мъж, който даваш любов към себе си и към дома си. Татко, благодаря Ти. Татко, благодаря Ти. Благодаря Ти в името на Исус ги благославя. Нека да ме славим на Господа.
казвам, че търси Бога, докъде можеш да го намериш.